Няма представи, човек, разбираш. Майко мила, човек, ти видя ли го? Ето е 100 милиона точки и реле, съм се по-добре да ги прави такива. Нещо реплей да ти пусна. Майко мила. Много навар, много навар, играче, играче. Я да пусна на зоня. Саше! Коста на малко дръска нещо. Нуно ОТП, грешта ни е Нуно ОТП. А топа ни е мидлейнер. Вие го мит. Да, те са нашия отбор е много. Нашия тим е много шантав. И техния също. Няма мета. Метата е за силвър. Всеки цък какво искаме положението. Много ясно. Кой се занимава? Играем да знаеш. Да бе, тук съм спокойно. Не бе, просто така. Съм Юми. Просто съм Юми. Ау! Мръсен тролер. Айде, Серафинката ще фарми. Мале, ако паднем ботлейн от два спортмейна. Къде се разпехна за спортмейна? Аз съда от себе си, то не за друго. Айде ще взема е. Мале, какви сме некадърници! Феноменални тапаци! На себе се говори. Я, защото оцели всичко. Е, оцелих си кюто. Кютата ли ще си броим, аре? Ено! Ено! Ау! Добре. Оп! Две! Пайто ми на апре. Не, без такива, не бе. Не, моето е по-късо пък. Трябва да се набил от тях. А да. И за моето трябва да се набил, ще тяха влизат. Две. Тъй, че мисля, че аз печеля. Няма... да коментирам. Ако искаш мое ето да си броим, ман. Ехе, това е point and click. Оп! Началник, доколко ще стрима, последна игра правим. Топ 3. Моля да я уиннем това. Екзостик, найте. 4. Отказа се. Не мога да броиш до толкова. Не, бе, не се занимава. Няко чата ги брои. Е, чата, ако очакваш, ще мога да броят. Те са по-сигурно. Тежка са. Се остали стрима пусна. Mm-hmm. Аз прати. Това нами кафи беше плана. Да бейтне за Бранда и да ни убият 2 в 3. Ай, шо не се екзекютва, бе? Мерси, че ме заради, човек. Много мерси. Що ли сте на още две крачки да... Да, до цяло на страната ли искаш? Дай бе, да ръководиш малко по-дъхно. Ето и това го оцелих. Той е смърдал на топа. А, справя се. Един насо да беше играл. Ей! Ей! Моля! А, как не е оцеле? Може да я дрещи. Е, добре, как инстантно ме ти? Да я дрещи, го измисля.
на Google Maps-ето. Трябва лево 6 тази култни сега, е лоша работа. Та това слушай къде избяга бе? Също пусна клавиатурата, не? Майко, чакай че сега направо. Лей, та шо не те утна бе? Бах ти слава, лей, та те утваш и те убиеш. Буквално нямаше какво да се направи. Ай го също бе. Някакъв дайв да измислим. Словам я. Е, тя ще ме пусне W с... Че колко са лесни дайвовете. Вътре вън! Чек, имаме ми така. Диего бит. Ахрят, окей. Само Грифса си играе ролята на героя. Disgusting sub jungle gapli. Да, бе, справя с модера, спокойно. Що му кака да играе, це? Какво му кака да играе? Да играе от таде. Би топи джинго! Виж. Да, май пак. Ето... Аз нямам мана. Знаеш, колко много гол тя, ако ти кака направо ще завиждаш. Сигурно имаш 2 и 3. Не. Мале, пак ако пуснеш ключа влашна, че е така. Уцелим го, уцелим го! За малко да плаща. Нямаш топки. Дева, тоя дракон е много важен. Няма ги те да зако, бри. Не важен, ама аз няма тръгна го правя сам. От тази дед. Мале, колко е диска... Майка ми. Мале, колко е силна тази линия. Holy f***. Човек, това наистина е отвратително. Те какво правят? Си са най-фри дайвовете. Ето на хрен гейдж, ако може да го денайне, бе, човек. Да, то точно. Това е страшната шак е това. Ти лут ли си? Е, сега се 2 минута пак имам. И имаме wave clear, може да крашваме смисъл. И бърз. Тя хре е много добра. Две кюта и до там. И другото инсейн нещо е, че фоллоуапа на едно мое оцелено кю е ужасяващо. Да го играем ли, бе? Мале, с модера ни е 0-4. Ай, се си ясна за... Забиеш само смърт до проблема. Има 68 стака на 11-та минута. Имаме един гръб. Те имат два. Един гръб, гръбнати, какво има мен, не знам. Тая портва мет. Мале. Това ще не е важно дали играем добре, важно е дали печелим или губим. Идват ни. Имаш ли? А, ти имаш шот. Не можем. Много станах ли, майка ви ще е на... Наркомани сте. Искат ни. Нормално е. Строш пари. Охо.
Те, вторият тем... Лиантри. И аз съм Вайтана. Та, Ирелия не мога да убива двамата. Да, не, не, ще... Ирелия мога да играем в момента. Още че Ирелия сега ще ги обърне. Не, те Ирелия бакна, ме, клавиш. Те нямаше мана. Да поръдне. Много е важно да не я препиквам. Ахрит, ого, явиш пот. Тук сме ние. Я чакам. Мислиш, че ще локна ли? Шо, я лукна бе, това ни беше чета бе. Ще нещи. 800 голд струна. Ама аз не спаме хърто, разбираш, направо дей. Не бе, аз разбирам, ама виж, че те имат Wave Bubble, Сена. Бран, Сена, да, да се сера в стата на тая. Много си си имат. Ей, това Виего, ей! Ще му изявам тъшаците. Защо ще му ядеш тъшаците? Шегувам се. Не, в смисъл, това е доста гейско. Оф, кой ще деси тъпия бот? Аз разбира се. Тя играе, майко. Защо ми остави срещу нея, бе? Тя е 25 лева над мене. Разбираш. Та игра почва да се продрисква. Към мит ли отиваш? Саш, ти гей ли си? Мислех, че си играч. Чигичка, е, ви пак не разбирате, бе. А, да, това трябва да го обясниш ли на чата. А, то е чата. Луната потвърждава. Луната се тъка, може да той да не говори. Мале, най-доброто е Крикофер. Обаче Ирелия ти трябва да и... Оштрака, бе. Това ще наштрака нас. Виего... Мидлейн Виегото, ние... Ма е покър джунгла игра. Феномено. Оф, тая е леш. Ай... Какво от това е Саше, бе? Не, споко, тя не кляра на лейба. Майко, казвам ти, човек, аз съм... Боди блоквам всичко. Да, да. Аз съм дете с ф**к, Саше, дете с ф**к! Ай! Не, само ти дете. А, добре, само ти дете. Не ви грес, умре. А, за себе си порах. Ехе! Той е хаква. Мале, много му е страх, какво става, той какво прави? А с модера, шо не стаква, човек? С модера, 17-та минута има 125 стака, брат, ти какъв наркоман си! Ирелия. Аре бе. Добре, защо никой не дефендва Ирелия? Само, защото вие го доказа, аз няма да бивам срещу Ирелия. Само ние двамата може да я мачваме. На метро играе. Ама, виж, правим същото като Лушан играта. А хецме не носим и тролим. Защото играем, не правим нищо, седим срещу герой, който уейв клиърва и буквално ни прави неефикасни. Искаш да пустим срещу 6-0, 13 лева Ирелия с 2 етема. Да. Имам 2 самонера, имам ут.
Не пак ще нещо тук. Ей го смърът ли от това? Абе виж тука. Мале ти какъв си... Вече Диего ти ще я прави бе човек. Не иска да е фейсва, се прави... Толкова много utility. Много f***ински играеш. Що не играеш като миналата игра? Миналата игра не спря да ги хънтваш. Всяко Q го фоллоуфаше. Утния? А така! Елементарно, буквално елементарно! Това защо не го правим постоянно, напомни ми? И сега играем с Грейвс и си тръгваме. А, тук. Аха. Нямаш проблем тук, абсолютно добре си. Това ти казвам. Его, Виегото, сега пак ще отидеш, ще умре. Ама... Напротив, Виегото е абсолютно прав да бъде там. Също ця да взема лейва. Айде. Баквам аз. Взявам направо Рабадон. Без зоне? Да. А, може. Вземи зоне. Не се излага, имат зърт. Отиваме да върнем барон първо. Тето ще го направим. Та мисля, че смолдър ще го върна. Окей, топ, давай. А то ние вече имаме мап контрол. Но осъзнаваш ли, че направи плей? Убихме двама души и взехме кула. А, постоянно трябва да правиш плейовър. Чакай сега. Давай. Грешна цель. Да. Е, та. Ти знай. Те отидат за барон обаче. Йеп. И Виего е толкова out of position, че е hilarious. Е през този хръст играм. Вард. Трябва да енгейджнеш като каруцар. Идеални сме. Ей, той си пусна сянката, скочи и направи ти комбо. И си се върна на сянката инстантно. Ей, фейк. Ама той направи някакво комбо, бе. Ой, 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 ой. Майко мило. Добре, бихме го някак. Ама... Ти наистина не знаеш лимитите на Ари. Я да не ти малко тук. Ай! Ще чакаме някак? Не искаш? Добре, бъде. Няма да степне. Добре. Оп, идва, стой. Умре си едно. Бодиблоквам? Е, това е много лошо това. Аз съм дед. Или не? 3, 2, 1. Нищо, бягай. Много съм тъп човек. Ако можех да мисля, щях да се усетя, че това ще се случи. Много съм тъп поне. Ама исках да бодиблоквам. Кое да е бодиблок? А, на Бранда. Да. Аз съм го, между другото,
Блокнал съм го, гледам си детракапа. Кое си блокнал? Кюто му. Показвам да стрима, боди блокнал съм устана. Добре де, вярвам ти. Значи по-добре така. Разбира се. Оля, хвай, баран. Не. Що? Вау! Та няма лут. Кой? Сера. Добре, аре, баран. Трябва да пъшна лейв. О, вау, вие го то направи бахти плея. Баран. Не мога го спрем. Я съм влюбей. Ей, Вегото! Да, Вегото уби един човек. Чакай! Върни... О! Биби! Бах ти буквучавия херот. Воу! Чакай, това е лошо. Няма проблем. Що? Ще нямаме смолдър. Ефективно сме 3 в 5. Нищо. Ей, това е ЕФО! Мачкай тази питка, се знае, че сме живи събовете Осака, питката в душака. Давай, чукай! Не съм сигурен, че чукаме тука. Имат скел на Серафин. А нашият терас на 24-та минута има 210, така 25-та минута ти има отлези. А какъв е този смолдър топлен, има матко, е 0-6. Той се ефу си мисля, че играе амбит. Ще ти направя Шуреля. Не, Став ще направя, ти лут ли си я? Верно. Ма тъй, ако се занимаваш с Шуреля. Ай, Шуреля е носил. 3-8 бот. Нашият вече има 209 стака се още, добре? Добре. Той не е за бота от 215 стака. Не, добре да ста... О, шит. Алеле! Това е много важно да го спасим. А тази дебне. Дебне. А той е... Ай, вие го... Бабайник! Лоша работа. Много лоша работа. Що? Мале, копеле, аз съм най-добрия. Добра зона. Този къде е, бе? Какъв съм уродляк! Споко. А това нашия портна, изтакна. Ай, това е. Так, доги! Потиш ме! Потиш ме, Саш! Моля, аз съм потя, бе. Просто цъкта зоня! Еми, какво да правя? Тя зоня да се пази за другата игра, ли? Какво искаш? Живота на Сашето седи и цъка зоня, тича и цъка зоня! Това беше най-добрия плей в играта. Ай, ти го бе! Попавам ги обърне, заради. Добре, че беше топа. Смолдър топ лейнен и който стакна на 27-ма минута, ли? Гледай ми фарма, няма кой ма от фарме, разбираш си нищо, че серата ма. Сапорт ме и на фарми повече от тебе. Тиха. Цела игра това правим. Оле-ле. Само не умирай към, чакай. Че да си помисля? Чай му взема милионките. А, той ми взема милионките. Да, той вече ги вантапва. Трябва да взема контрол около баран. Да, бе, няма проблем да локна Ферелия. Ето, бе. Да, е, сега ще буснира, е, давай Q. И я убиваме. Ер голям. Да, ти си Нострадамус. Виждаш ги нещата? Няма да коментирам просто. Леле. И какво фул хелт си? Готин. Не бе, човек, какво правиш, бе? Гледай го, бе. Па... Писна ми от тролери, бе. Тука какъв патинг беше, не знам. Обаче... Мале, той е какъв му рейнджа на кюто, бе. Копен. Майко, Диего, това Виего, какво прави на цоцел, ти лут ли си? Аха, аз смъдах му квадрата. На цоцел Виего мидари. Значи, ефо, тази игра играем Ариада Кери, Виего мити с Модър топ. А те играят Бранд Джунгъл с Серафин и Нами и някакви по-нормални герои.
Няма мета. Айде, барон. Това наше е стаква. Абе, остави го да си стакна. Абе, остави го, сам го бе, стига нема. Зе си го. Споко това го направим. Е, моли. Мой скемпим някой. Няма тук, бе. Гледай, ко майко ме. Не дей пускай, като там улица. Ще лефна игра. Казвай, какво да пускай. Ще лефна! Давай, чукай го този! Чукай! Вика ми не пуска и чуто. Са и такова тичат са казони. Айде, давай да фейс чекваме любимата ти релета. Айде, давай. Давай да умираме, давай да се умираме. Сега се надъхаме, че да игра и релета. Такова има зони и вече е надъхан. Иначе като е 4-0 и реле, той да вече тя 13-0. А ще зони още в началото на файта. Прегрява учет. Аз съм рейдър фрум бариста, вах ти якото. Само джунглата ви е нещо нормално. Шове за мене, а пе юми абсолютно нормално нещо. Това е ненормалник, бе. Та е, сега ще скочи от тук. Давай, фейс чекваме всички храсти. Не ни е страх. Много ясно, че не ни е страх. Ах, тези гарги. Бей по сушито, бе! Обе, прибия, бе! Е, няма да игра повече с тебе. Сърдец. Абе, тука. Леле. Ева на тука, бе, тапанара. Мале, аз се мисля. Копеле, ние сме мъртви. А, ти ме оставиш, защото ще пусна зони, а? Ах, ти мръстик. О! Майко! Реплей! Това ти е в монтаж. Аз съм на рампейдж. Ти си... Няма да коментирам. 10 къда, тая игра между другото. 10 къда. Стига умирах ти, бе, глупацата. Трябва да го напингвам малко. А разликата между мен и тебе е, че мен от иредета не ме е страх. Добре, Ивана, мене ще пусна зони, ще идем. Кой ще бяга? Ще пусна зони, вик. Чакай ме 3 секунди, чакай ме. Кой си ти да те чакам, бе? Още тогава. А? Ей! Контрол върт имах на 7 голд. Купи 2. Дело му, млад. Представяш да имаш оферта, купи 2 за цената на един. Бат! Аз винаги купувам 2 за цената на 2 за евита работа, бахита шака. С раят карта да будиш. И такова ти праща чесито след това, защото не си си погасил задълженията. Няма, фашкам се намето директно, разбираш ли, човек? Абе, прибя тая, бе, човек. Абе, няма писна, бе, човек, разбираш. Майко мила, човек, ти видя ли го? Е, то е 100 милиона точки и реле, съм си по-добре да ги прави такива. Нещо реплей да ти пусна, не? Майко мила! Добър, играче. Я да пусна на зоня. Саше! Коста на малко дръска нещо. Дръска. Бие гото и бие Нексуса. Мета си ме плесна зеда. Бие гото играе друга игра според мен. Той не играе с нас. Къде гледай майко, после ще кажеш да иска това скилшот прица. Хайде че цялата база иска. Хайде! Ахри, АДЦ, win. Еса, няма да игра повече. Лека нощ, Саш. Утре пак, ако ще спаме. Чайте, му затворя, че не мога го трябва. Диегото се опитва да е на нашия пуска зоре.
Така се прави, така се прави, си знае. Имам повече демич от смолдър, който стъкваше. Дай, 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 дай